Искам да благодаря за тази награда на моите съотборници, най-вече на отбора на Литец, които имат съществен принос сега да бъда сред вас и да съм избран за номер 1 на този кръг. Той ще очаква вашите въпроси. Заповядайте, колеги. Да, заповядайте. Шампионски амбиции в Литец, колко, какви и въобще има такива? L'objectif du club, c'est pour le moment, à l'heure actuelle, c'est pas d'être champion, c'est de prendre match après match et de voir par la suite si vers la fin de saison, si on est toujours classé au même endroit. Là, par contre, on pourra parler de champion, mais pour le moment, on prend match après match. Значи никой в нашия клуб не е налагал някакви цели и задачи да ставаме шампиони. Играем си матч за матч, да вземем колкото се може повече точки и на края на полусезона да сме по-напред в класирането. Но за шампионски титли никой не споменава в клуба. Да, много спорт. Сипането на Ангел Чевърков в клуба отбора показва много по-уверено, по-различно лице. С какво той промени играта на Литец? Mais disons qu'on a plus de liberté par rapport à l'ancien coach, mais il a amené sa touche d'individualité. Chaque entraîneur amène sa touche d'individualité. Puis, non, je pense qu'on a pris conscience qu'on avait une bonne équipe, tout simplement, et qu'en espérant continuer par la suite de la même façon. Значи мисля, че всеки треньор си има собствен стил. Това, което новият треньор внесе, е, че той дава повече свобода на играчите на терена, всеки да изрази по най-добрия начин на своята индивидуалност. И мисля, че това е важно, но най-важното, че ние самите осъзнахме, че сме много силен отбор, повярвахме си и започнахме да печелим. Да, пак БНТ. Появиха се информации за евентуален твой трансфер в Франция. Знаеш ли в Je comprends. Tout le monde me parle de transfert, mais moi personnellement, j'ai eu aucun contact. Pour le moment, je suis très bien au Litex. Si par la suite doit se faire un transfert, tant mieux, mais pour le moment, je suis très très bien au Litex Lovech, et puis en espérant continuer de la même façon par rapport à l'heure actuelle où on gagne vachement de matchs. Mais pour le moment, il n'y a pas de proposition concrète pour ma part. Je ne suis pas au courant du moins. Значи, много хора ме питат, постоянно някъде се е написало, но лично аз първо не съм запознат и не знам дали е вярно, но искам да кажа изрично, че в Литек съм много щастлив, чувствам се идеално, отбора ни играе добре, така че целта ми на този етап е колкото се може повече гола да вкарам и Литек да печели всеки матч. Благодаря, въпроси Роси, канал 3. По-широкият план, че знае, че така наречените грандове в България са два. Въпреки добрите представяния през последните години на Литекс, Бяха два. но за момента така се водят грандове и казват Левски ЦСКА. Смятам ли, че за него би било престижно да играят някакви тези два гранда, ако стигне момент, в който приключат взаимоотношенията с Литекс. И другия ми въпрос е кой отбор извън евентуално френски, така по-симпатичен, по-да фавори на Европа? Levski CCK, ce sera compliqué, je pense pour moi, pour avoir un transfert, parce que j'aime vachement le club de Litex Lovech. Comme je sais que c'est des concurrents directs par rapport au titre, je sais que c'est deux bonnes équipes aussi, CCK et Levski. Mais pour moi, si je dois partir, ça sera, je pense pas, dans un autre club bulgare que Litex Lovech. Mon équipe préférée de championnat bulgare? Non, Europe. Européen. Il y en a vachement de bonnes équipes, mais à l'heure actuelle, je pense pas de partir dans une de ces équipes, mais
À l'heure actuelle, je pense que c'est le Barcelone, la meilleure équipe. Значи, отзад напред да започнем. Барселона е неговия любим отбор. Що се отнася до Левски ЦСКА, знае, че са много силни отбори, че в България традиционно те са най-добрите, но евентуален трансфер смята, че е немислим. Първо, защото обича много Литекс и се чувства добре там, и второ, ако премине в друг отбор, едва ли това ще бъде в конкурент на Литекс за шампионската титла, това ще бъде в чужбина.